в ритъм и без ритъм преплитам. Само на себе си разчитам, защото съм достатъчно читав. Моя римов метод е изпитан и не е шитав, и с него излитам. След цигара от мен е свита динамитът, с димаритът веселят се с рима в бита. А ушите ти от тези звуци искат да опитат, едва ли ни сме хитът. Оставил рап средата разбита, но рапарите ни наричат МС-та. На рап научен римите добре ги суча. Отвора на бутилката и картона на билката често смуча. Ще те приключа, държате в ръцете си както държи китаец за тенис на маса хилката. Гледай си в хранилката, пиле, нашият им е доста силен. Който не разбира колко стилен съм, е инфантилен. Но билен е моя римов запас, не съм чувал запас. Бомбата съм аз и винаги съм в час. Люто ни е крито, брато, част от зуто. Тежко е горко на всеки, който срещу нас се бута. Два бързи шута и да изчезва от тука. С димата ти дедне, внимавай да не сгазиш лука. Фънки шит и с него оставям те убит. Кабела на майка на врата ти увид. Уви, не е легенда или мит, с устата пръчка динамит ти слагам. Буми, черепът ти е пробит. Себе си ще остана аз чак до края на дните. Билите най-добрите или най-отвратителните, творбите на творците пак ти влизат в ушите. А бомбата и димата носят римите с турбите. И не ме е бе в очите на хората как изглеждам. Римите като прежда, плета ги и ги подреждам. И не обичам да ми нарежда някой смисъл го вежда. Музък сакси се отглеждам и с него изкуство произвеждам. Винаги има надежда, затова съм мотивирам живота да просперирам. Но първо трябва да тренирам, а в това, че рапирам, удовлетворение намирам. И от кеф умирам, щом се вери кози и пия пира. И нормално починалите с звуци от миналите години. И рими непоправими са нанесените от нашите ти. Ето ти, дует като методи, рента motherfuckers. Съдбата определящите фактори. Издигаме се като ескалатори, щот сме добри оратори. Неки рап песни автори, аз и димата рап творим. Прецизно оперираме истински рап оператори. Свинес като лорда и рима доста горда. Изхвърляме всеки излишен смутаняк зад борда. Или пък го бесим с хорда, без значение от моето действие. Трупам стига до шибаната морга. Самотен като в каторга, затворен за думите си. Отговорен с стил отровен, злокобен, злобен, свободен, а не поробен. Този текст е само пробен, но е сложен. И според мен по бита супер яко разположен. Не можем да си позволим зле да ги редим и твърдим, че на всяка атака ще устоим. Твърдо стоим, един до друг, друг до един. The motherfuckers.